С кой си ме натресал в тази схема? Александър Миронов. Не ме кара да избирам между теб и Попов. Боле ли те? Знам за Миронов. Защо не си ми казал? Беше част от сделката. Двата тира са за един човек, който ми помага срещу Джаро. Не съжалявам за стадията. Само за това, че си тук. Опровержението. От утре ти ще станеш новия главен редактор. Джаро е загазен. Бебежито. Браво, момчета. Добър улов. Ти сви кинтите от сърбите и после ме гръмна като куче. Да, ама пропускаш началото. Остана се, Стенли. Ако ти кажа, трябва да те убия. Кобале, ти си луд! Знам! Ама кинтите ми трябват! Не беше хубаво, че ме гръмна, да знаеш. Значи ти си насочил куките по мен. И помогнах за скарването ви. Между другото, с помощта на твоето момче там, как се казваше. Обявих Марто боксерчето за национално издирване. Христов, Ченге под прикритие. До кога си мислиш, че ще ме разтакаваш? Слушай ли ме? Ще ми подпалиш къщата, момче. Трябва да се умиташ. Ако им бях стрелял по Миронов... Ченгетата нямаше да те търсят. Ти щеше да си мъртъв. Марто, гледай сега. Повечето от проблемите на хората са свързани с власт, пари и секс. Твоя проблем от тях ли е? А? Питам, от тях ли е? Да. Шефе, двама от лопа се качват нагоре. Що не ми каза, бе? Не можах да ги спра. Играва ли си на криеница? Асансьорът е заед. Изчезвай. Другарят от Джаров. Започнахме да се виждаме всеки ден. А на тебе това почна да ти става навик. А вие? За вас вече се познавам. Успейте. Не е зле. Само е Оганев. Австриец от български произход. Ако не беше Ченге, можеше да се позволиш. Отивай. Мерси. Споведайте.
предложи нещо за пиене. Благодаря. Нали не мислиш, че ако Миронов е поръчал Желев, това ни прави другарчета? Да, но все пак това ме прави от добрите. А, така ли? Ето тогава ние да си ходим. Ами ако нямате заповед за обиск... А трябва ли? Така е процедурата. Къде е? Кой? Този, който седи Миронов. Под масата не го ли виждаш? Не, шеф. Едно по едно. Каква е връзката ти с него? Попов, има връзка само със себе си. Аз ти приличам на психотерапевт. Нали знаеш, че укриваш убиец? А ти доказателство имаш ли? Защото ако нямаш, това е версия. А версията е вариант на хипотезата. Спокойно, Нешев. В момента разпитваме господина само като свидетел. При това добронамерен. Видях това, което видяхме и тримата. Само, че ние не видяхме на къде ще тип на твоята дясна ръка. Господин полицай, дясната ми ръка си е тук. А що се отнася до това, на къде ще тип на онзи, който спаси газовете и на тримани, не го познавам, нямам никаква представа. А, значи минава случайно. Вероятно. Друго? Бих те посъветвал, ако се сетиш за нещо друго, да се обадиш добронамерено. Попов, това ти е познато от някъде? Сигурно си ме виждал с него на рокерските събори. А, браво. Нещев, нямаме заповед. Следващия път, когато нямаш заповед за обиск, остави ме аз да те разведа. А следващия път ти изкупи екип с твоя размер. Дали знаеш, че ще се видим пак? Ние винаги се виждаме пак. Казах ти да се умиташ. И не искам никакъв контакт с мен или с останалите от групата. Ясно ли е? А сделката с ментетата? Обстановката е кофти, но не мога да отменя. Вече взехме аванс. Не ли за това те питам, какво правим? Ще движа само. Близнаците и куката вече печатат. Утре приключвам с испанците и край. Изчезвам в чужбина. Мартин Христов. Новият фаворит на Туджаров. Не сме сигурни. Напротив. След оттеглянето на Иван Донов, изглежда той най-близко до сърцето му. Тоджаров няма сърце. Все пак някой трябва да му бърше задник, изглежда в момента. Това е точно той. Беше в ресторанта с Мендес през делката с фалшивите пари. Тогава дори не го заподозряхме, а сега съм сигурен, че връзката му с Джаро е сигурна. Тодоров, нали ти трябваше да го работиш? Да, Зарев, аз. Само ли шефа каза да задържа. Да задържиш ли? Точно така. Що? Около Тоджаров се мутаят всякакви типове, не може да хабим ресурс за случайни разработки. Чакай, след като той уби Александър Миронов, какво ще кажеш? Ще го прехвърлим на издирване на Софийско градско. Не съм навид. Не съм те питал! Григоров, ти си дознател. Свържи се с прокуратурата и уреди тази разработка да стане качествен обвинителен акт. Областите на Тоджаров се сгъстяват. Искам всички вие да се концентрирате само върху него. Ти знаеш, стана доста век.
Да не би около този Мартин да има някакъв чудър от Боб? Не, няма. Както и на теб. Какво си мислиш, че правиш? Новините около Джар са лоши. И за теб не са по-добри. Цялата страната издирват за убийство. Едва държам Нешев. Трябва да го разбавня секретар за тебе. Джаро смята да напусне страната. А кога? Веднага. Бърза финализирана сделка с ментета и след това изчезва. Сирома в момента печатат. Какво? Джаро да не видим сети? Не. Обаче сделката е важна за него. Иначе испанците му режат главата. Защото? Защото са му предплатили авансово. Знаеш, че без преки доказателства, че Джаро е замесен, не мога да го арестувам. Това в момента не мога да го уредя. Искаш преки доказателства? Да. Добре, ще ги имаш. Чакай, къде тръгна? Трябва да се криеш. Като гледам, ще печатиме цяла нощ. Куката къде? Малкият бил болен. Косма ще го замести. Косма. Що не го виждам? Преди един час беше на светофар. Пак са задържали червеното. Как си, брате? Добре, че сърцето ми е отясно. Пиши ли кафе? Късо двойно. Без захар, с мляко и суха сметана. Гати, на време беше по-лесно. Кафе и толкова. Синовия. Яла с мене. Ще бичиме цяла нощ за норматив. Ще бичиме ти да не си от инспектората по труда. Не, Влад. Аз инспектирам само русите каки. Кой това? Косама рекърд. Ще издавам албум на Адриана. Като свършиме с това, ще направим обложките. Нещо против. Мерси. Бътле, я ми разбърки какво. Косъм, че ти моля да пееш. Мога, но по-добре да не ме чуваш. Що? Ще вземе ти хареса. Е, да ни попееш малко. Абе, бей. Е, кафеджията. Аре, удари една ръка, бе. Се виждам, а? Ей! Попаджиите са разбили печатницата. Кога? Преди малко. Арестували са Косъм и близнаците. Кого знаеш за нея? Мартин, куката, оня предател Иво Андонов и ти. И какво сега сделката се отлага?
Отлага. Стрелка няма да има. Край. Трябва да се оправиш с испанците. Знам. Но първо ще трябва да се оправя с Попов. Точно сега. Ай, късно е. Често пъти в съда печелим повече, като не правим нищо. Играй го пас. Така ще го изнервиш. Ти стратегия ли ми предлагаш? Запази си за съда. Преш тук. Идам ти на гости. Ще викам полиция. Спокойно. Нищо няма ти направя. Нали не смяташ да се заседяваш дълго? Трябва ми помощ. И на мен ми трябваше. Като обядвах веднъж с Джаро. Ако можех, ще се намеся. Да, бе. И на мене точно така ми изглеждаш. Кво искаш? Утре да изведеш Джаро на кафе. За час. И що да го правя? Смятам да му създам малко проблеми. Ага. А мен това ме устроява, така ли? Май нещо забравяш, че Джаро ми е шеф. Значи ще ти вържи. Дразниш ме. Може да спечелиш добър информатор. Искаш ли кафе? Вече пих. Докато печаташе парите ли? Те парите си беха там, когато аз слезнах вътре. Може ли си се загубил? Търсих аптека и вие дойдохте. Ти говоря като имам приятел. С приятелите се държа по-свободно. Както искаш. Нещо от кафенци цигак? Не, благодаря, отказах. От кога? Току-що. Той е познат ли ти? Не е учил бизнеса. Не съм го виждал никога. Но се движите заедно по концерти. За кого работите? За никого. Фен съм на вестника. Пуснаха ми да видя как се печата броя. Между другото, какво мислите за полицейското насилие? Господа, обиждате ме. Аз съм уважаван музикален продуцент. Так му се канах да разпечатам една обложка, когато вие нахлухте. Така е. Тапям се временно. Колко временно? Няколко месеца. Ако близнаците и косъма се разпеят. Не ми се вярва. Знаеш как става. Предлагат им сделка. Къде се фанал с тази работа, трябва да си готов да издържиш няколко години. Не е ли така? Зави. Не ставам за това. Какво правим с бизнеса? Ти ще ми изчакаш да разчиста от Джаро. Нямаш избор, Ил. Ай, само ти можеш да направиш това. Сега какво трябва да се прегърнем? Подарък. Само става да се научи да танцуваш като мен. Срещата е уредена. Перфектно.
Чакай. И кога ще се видя с новия ми информатор? Приключи с Джаро и ще говорим. И къде ще се видим? Ще дойда у вас. Окей. Дано да е важно. Ще ме разпитват за печатницата. А, печатницата. Тонев здравата се е на акъл. Тонев? Тонев е в болница. Кога ти звънна? Бъди малко. И ти нищо им каза? Не, нищо. Проблема е друг. Проблема е във вестника. Не ми казвай, че няма да излезе. Да, затвориха печатницата. Майната му вестник. Вестник има бъдеще. Има нужда от доброто си име. Вие също, между другото. Особено за напред. Какво се очаква от мен? Да го вредите. Това ли е всичко? За сега. Добре. Харесваш ми нахална си. Сядат ли те обувките? Свят. МВР издирва Мартин Христов за тежко криминално престъпление. Умоляват се всички граждани, които имат информация за него, да се обадят на телефон 166 или в най-близкото районно полицейско управление. Анонимността им е гарантирана. Копеленце е лъжливо. Да. Разбрах, че издирвате някой си Мартин Христов? Знам къде да го намерите. Обаче преди това ще ми уредиш интервю с тройния убиец от дружба. Става ли? Е ясно. Една журналистка от Нов свят. Каза ми къде е Мартин. Боксьорчето. Къде? В апартаменте. Ти още ли държиш на Софийско-градско? Тръгваме. Събери другите. Шмекер, слушай ме внимателно. Да, ще задвижа тази работа. Ще се обадя на главния секретар. Ало? Зарев, доволен ли е от тези? Братле, мисля, че е много доволен. Не съм го виждал с цигара, както му ги дава. И какво? Май няма да дойде. Май изпусна интервюто с тройния убиец, а? Айде!
Какво е това? Не знам, намерих го пред вратата. Сигурно е за баща ти. Ми не пише нищо. Можем да го отворим. Я, дай на мен. Кой ме е изпял? Някаква журналистка. Изпратих Маргото и Зори в провинцията. Получих подарък от Джаро. Мога да те скрия при мен. Къщи. Знам къде е. Кое? Прякото указателство, което ще свърже Джаро с ментетата. По-точно. Търсиш диск с фалшиви пари в дома му. Що научавам чак сега? Трябваше да бъда сигурен. За колко време можеш да вземеш заповед за претърсване? Значи този път се постарал. Да. Не исках да те разочаровам. Сега доволен сте, госпожа. Действайте. Ако ми кажеш, какво търсиш, мога да ти помогна. Нали знаеш защо на Вълка врата му е дебел? Зарев, там по-подробно. Комисар Попов. Бели пари за черни дни. Мислих, че ползваш банки. Само не ми излиза с тия ефтини номера. Не ли знаеш, полицията не сме толкова богати, че купуваме ефтино. Проверете диска. Искам да ви помоля да го отворите пред нас. О, да, разбира се. Колеги, приключихме. Петър Тоджаров. Арестувам ви по обвинение в изготвяне и разпространение на фалшива валута. Нали знаеш колко ще издържат съда подхвърлени доказателства? Много е хубаво, че започваме да говорим за съд. Отзад. Нали знаете, че нямате право? А вие нали знаете, че ако кажете само още една дума, ще му правите компания поне 24 часа? Нещастници. Арестове. Генерали, идвате ми на крака, явно е нещо важно. Разбрах, че току-що се закупчали Джаро. За какво? Списъкът може да е много дълъг. Има ли значение? Има, сега ще го изям с парцалите. Предлагам да се почерпи. Не разбирам. Освобождава се територия, сега вече ще демонстрирам размах. На времето имах един приятел. Колега, руснак. И той много обичаше единственото число. Заклаха го в Кабул. Откъснал се от отряда, решил да се направи на мъж. Знаете, че съм отборен играч? Знам, иначе нямаше да съм тук. Какво ще кажеш за 40% от всяка сделка, която минава през тебе? Нали беха 20? По-добре е да държиш връбче в ръката си, отколкото... Патка в задник, схващам. И ще трябва да се съгласявам. Защото Джаро е в ареста.
но всеки момент може да излезе. И не блафирам, повярвай ми. 25% последно. Добре. Много добре. Do you speak English? Говорим в цифри. Маргото ти липсва, а? Ага. От колко време те крия? Докато цялата държава ме търси. 32 дни. Друга ситуация щеше да е смешна. Процесът е утре. Ако всичко мине наред... Бе, не знам. Що? Добре ли си? Пия по едно профилактично. Помага за сърцето. Не трябва да се притесняваш толкова. Не знам. Адвокатите на Джаро могат да обърнат всеки факт в теория. И теорията в факти. Спецсъдът няма му се вържа на Джаро. Това е първото им дело, ще ги гледат под лупа. Залога е голям. Ако нещата се обърнат срещу нас, ще трябва да съдействаш. Дали се разбрахме да не се разкриваме в съда? Джаро е по-важен от Иво Андонов. Иво Андонов вече е новия Джаро. Мисля, че преувеличаваш. Но имам и резервен вариант. Имаш ли минутка? Зай си за какво. Петър Тоджаров. Искам да свидетелстваш срещу него. Това ще улесни ли? Ще улесни теб. Работил си за Александър Миронов. Завесен си в убийството на Желев. Ще лежиш доста. И като излезеш оттам, оная ти работа няма да те слуша. Имате само косвени улики. Жалко. Ако не осъдим Джаро, първият човек, при когато ще да втаса си ти. Знаеш ли, докато Джаро е жив, предпочита си мисля за затвора, въпреки лошите храна. И Попов. Съжалявам.
госпожо адвокат. Какво да очаквам от делото утре? Шансовете са 50 на 50. Много добре знаеш, че ченгетата ми подвърли хоня в клуб. Знам. Само, че сега и съда трябва да го разбере. И можем ли да разчитаме на това? Не. Значи делото на давещия се е в ръцете на самия давещ се, така ли? Тоест? Имаше един набожен човек, който бачкаше за мен. Помниш ли го? Намери го. И му кажи, че Христос е умрял на кръста заради греховете ми. И го попитай, какво ще направи утре той за мен, когато ме подкарат към съда. Как се, Веселдур? Добре. Кука той ти удрал кожата, бе? Абсурд. Заседанието му съда е утре. Бояна, напуснах шоуто преди един месец. Да, но когато беше вътре, Джаро ти помогна. Нали? Това с дебелия беше друго, беше сделка. Сделка или не, Джаро ти спаси задника. И аз какво трябва да плащам сега цял живот? Така ли? Дължиш му го. С това изчиствам дълговете си към Джаро.
и 364. Готовност за прегрупиране. Тръснето е чисто 363. 592, разбрано. Имаме проблем, конвойто са два. Не знам в кой е нашия човек. Ясно. Продължаваме по плана. Повтарям, продължаваме по плана. Поемаме.
Най-после специализиран съд за криминално проявеният бизнесмен Петър Тоджаров. Само преди около месец той беше арестуван по обвинение за разпространение и производство на фалшиви пари. Според наша информация, минути преди кортежът му да пристигне в тази сграда, той е бил атакуван. Господин Тоджаров, как ще коментирате обвиненията срещу вас, господин Тоджаров? Как ще коментирате? Обвиненията са тежки, господин Тоджаров. Слушаме ли, господин Тоджаров? Моля представителите на медиите да напуснат залата. Благодаря ви. Представям на съда съдебна експертиза номер 472012 от Института по криминалистика към Министерството на вътрешните работи. Тя категорично доказва, че подсъдимият Петър Стефанов Тоджаров има отношение към намерените в дома му на 10 февруари тази година 12 броя неистински евробанкноти, както и DVD с файлове за отпечатването им. По кутията са намерени 5 броя пръстови отпечатъци, които категорично отговарят на подсъдимия Петър Стефанов Тоджаров. Уважаеми господин съдия, уважаеми съдебни заседатели, нямам никакви съмнения, че така представените от обвинението доказателства 12 броя евробанкноти и DVD са подхвърлени в дома на клиента ми. Да, по кутията има намерени пръстови отпечатъци, но не и върху самия диск. Освен това, човек замесен в такова престъпление при никакви обстоятелства не би държал в дома си подобни уличаващи предмети. Какво стана? Обвинението се пропука. Джаро пак ще се измъкне. Дори за убийството на Съни. Поръчката е минала през много хора. Трудно ще му го лепне в съден. Въпреки записа на нейните показания. Адвокатите му ще кажат, че е бивша любовница, която иска да си отмъсти. Ами печатницата, нали ударихте? Още доказваме, че е негова. Имате диск със серийните номера на ментетата. А, като каза ментетата, що не ми каза, че си подхвърлил диска? Мисля, че съм разбрал. Че съм те разбрал! Ако съм те разбрал, щях ли да ти се вържа? Да, защото и двамата бяхме отчаяни. Глупости. Отпечатъците са само по кутията. Ти още на какво си се надявал? На това Джаро да не духне от страната.
И сега като си издърваме в съда, ще си стегна куфарите. Ами ако аз свидетелствам? Разбрахме се да ти пазим прикритието. Тогава като анонимен свидетел. Като анонимен свидетел има смисъл само ако дадеш показания. Като полицай под прикритие. Само че Джар веднага ще се сети, че си ти. Ще сети за Иво Андонов. Да, ама ти беше най-близо от Джаро последните месеци. Спокойно. Знам какво да кажа на съдията. За да си помисли Джаро, че е Иво. Жертва за победа, като шахматистите. Но Джаро не работеше само с мен. За това трябва да се подготвим добре. Господин съдия, откъде изведнъж се появи този анонимен свидетел? Казвам се Мартин Кирилов Христов. Внедрен съм като агент в престъпна групировка от 1 ноември 2010 година. Ще свидетелствам за извършването на тежки криминални престъпления, които са пряко свързани с Петър Тоджаров и неговата група. В периода от 20 ноември 2011 година до 15 януари 2012 година бяха изготвени три пратки. Всяка от по 2 милиона и 300 хиляди фалшиви евро за клиенти от Испания. Фалшификатите бяха по 20, 50 и 100 евро. Те се произведоха на висококачествени принтери в печатница на вестник Нов свят. Цялата организация по производството и разпространението на наркотици се ръководи пряко от Петър Тоджаров. Част от пратките са разпространявани чрез партньори в Холандия, Белгия и Италия. Приходите от парите, изкарани чрез изнудвания, рекет и незаконни сделки, се изпират по верига от фирми, регистрирани на подставени лица на Петър Тоджаров в България в чужбина. Също така лицето Петър Тоджаров като ръководител на организирана престъпна група може да се счита за поръчител и подбудител на убийството на Силвия Велева. Физическият извършител на убийството Иван Дойчинов загива при пътен инцидент веднага след покушението. Търсил си ме. Много подходящо място си избрал. Искам да заровим томахавките. Бих ти заровил томахавка в череп. Спасих я от Джаро. Еко я прати в съда. Останалото го знае. Нищо не знаеш. Знам, че си Чинге. На душките още от първия ден. Ако съм Чинге, ще ме издират за убийство. Какво Джаро аут? Дойде да търсиш закрила. Може да си бъдем полезни. Чингета не ми трябва. Уважаеми дами и господа, днес, 27 март 2012 година,
състав на специализирания наказателен съд в името на народа признава подсъдимия Петър Стефанов Тоджаров за невиновен и го оправдава по обвинение по член 117, алинея 2 от Наказателния кодекс за подбудителство към убийство. Признава подсъдимия Петър Стефанов Тоджаров за виновен по член 243 и 244 от Наказателния кодекс за производство и разпространение на фалшиви пари и го осъжда на 12 години затвор при първоначално строг режим. Признава подсъдимия Петър Стефанов Тоджаров за виновен за производство и разпространение на наркотици под член 354А, алинея 2, точка 5 от Наказателния кодекс и го осъжда на 15 години затвор и 250 000 лева глоба. Признава подсъдимия Петър Стефанов Тоджаров за виновен за създаване и ръководене на организирана престъпна група по член 321, алинея 1 от Наказателния кодекс и го осъжда на 10 години затвор. Здравко Найденов Киселов, упрекор Косъм. 5 години Николай Александров Рашев, упрекор Малкия признак. 8 години Тихомир Бориславов Гърдев, упрекор Големия близнак. 8 години. Мартин Кирилов Христов, дигнете се ръце. Арестувам ви за убийство.